В училище е актуално и полезно да се изучава религия, защото духовността така ще бъде подкрепена с идеи от древността и ще могат младите хора да видят, че процесите, които днес стават, носят своята основа много отдавна, в самото начало на човешкото общество. В училище, в различните класове има засегнати произведения религиозни, които са разглеждани от културна гледна точка. Това дава възможност да бъде обсъждан въпроса за религията, за това като философия, как тя помага на хората да изберат своя път, каква е ролята в обществото. В 9-ти клас се изучават основни религиозни книги на различните учения религиозни, които могат да бъдат сравнявани и това е част от знанията, които учениците трябва да имат. Още тогава за пръв път се появява проблема, че техните родители отхвърлят възможността да разговарят техните деца в училище за това има ли място религията днес, как трябва да се отнасяме към дълбоко религиозните хора, какви са институциите, които днес подкрепят религията и те трябва ли да бъдат продължавани. Но самите ученици в процеса на работа проявяват интерес, пишат есета по тази тема и започват да се появяват в зоната на интерес за тях това да наблюдават в съвременното общество как стои този въпрос и как е бил в миналото. От тук и възниква следващия въпрос. Общество, в което на религиозна основа има сблъсъци, които са с човешки жертви, и то много често сред млади хора, и млади хора са въвлечени в това, не може да не бъде поставен въпроса за религиозната търпимост и за това, че религиите подкрепят хората в тяхното общуване, а не ги различават. Още повече, че урочната система в нейния предишен вид все повече губи своето значение, както и заниманията само по един предмет. За децата е много интересно да работят върху актуални проблеми, които включват знания по различни предмети в рамките на някакъв проект. И в различните страни това е направено като проекти, които в международен план могат децата от различни страни да общуват, да разговарят, да заемат позиции на хора, които изповядват религия от друга страна, да защитават тяхна гледна точка, да се поставят на място на религиозен човек, дори и самите те да не познават добре тази религия. И по този начин желанието си да общуват с други млади хора, да разберат, че религията е основа за връзка между хората, а не за различия между тях. Въпрос беше третия. Модерното общество не само не изключва религиозното образование и разсъжденията върху значението на религиите, но във все повече страни в Европа религиозните институции влизат във връзка с образователните институции, превръщат тези места, където са храмовете, религиозните и културни места, като добавят сгради, където могат да бъдат провеждани най-различни занимания за млади хора, творчески актове да бъдат представени или хора, които имат нужда от подкрепа да я намерят там, без задължително да бъде свързано с съответния религиозен култ. Така те помагат на обществото като цяло да разбере, че религията е много отдавна открита форма, която дава възможност на хората от различни поколения, от различни страни да бъдат заедно, да разсъждават в посока на доброто на човечеството, да виждат, че хората могат да бъдат подкрепени, да виждат, че в храма ритуалите, които се извършват с цел човек да се чувства по-духовен, и вместо да чуват по други разкази какво представлява религията, да се доближат до нея сами със свое желание и да видят, че хората, които разсъждават в посока на духовното, могат да го изразяват по различен начин, да бъдат заедно и това е важно. И когато младият човек свикне от възрастта преди в обществото да са му насъдили отрицателно отношение към религията,
свикне с това, че алтруизма тук, който естествено в него се проявява в посока, на която него му харесва и той е значим, пътя му от тук нататък ще бъде в разбиране, в подкрепа на подобни проекти. Децата от 1 до 4 клас са изключително чувствителни към всичко, което за тях е мистерията на възрастните. И за това естественото им детско любопитство ги потиква да разберат какво представлява този процес на честване на дадени религиозни празници, което е свързано с определени обичаи, интересни за децата, какво представляват самите религиозни институции, как това, в което вярват възрастните, може да бъде материализирано и в някои религиозни общества, протестантските, има и в България такива, до църквата е направено място, където, докато родителите са вътре в църквата, децата могат, според тяхното любопитство, да разглеждат, да рисуват, да питат и човек се занимава с тях. В това отношение всеки, който иска неговото дете да разбере с естественото си любопитство и да бъде отговорен на въпросите, без да бъде като на училище, може да заведе детето си там. Нищо не пречи такива религиозни представения да бъдат направени и към другите църкви. Един така известен за България човек като дядо Добри направи от своята вяра, събра нуждаещи се хора, там отиват вече хора и от други страни, които искат да видят как този човек може сред децата, естествено подкрепяйки ги, да покаже, че религията е добро нещо. И да стане известен в една цяла страна, която да го подкрепи за неговите деяния, всички хора да обедини около себе си. Да, от 1 до 4 клас има място за разговор за религия, като се следва естественото любопитство на децата.